скър. За кратко ние живеем тук, на лудата наша планета. Живота викаш, че е тъп и вечно псуваш си късмета. Ама защо на мене все и на сериозно май се взе? Живота бил е и преди, а и след теб ще е, братле. Не те взимам за мезе, говорим си спокойно де. Хайде да кажем гризен, никой за теб не го. А ако точно не си тъжен и вире депресия в теб, обърни се, напусти и направи денят ми лек, защото ми писна от пракачи. Ама той и аз такъв съм, мен живота ме забатачи. Не съм избрал сам да се мръща, ми стана да се кръстя. Той пак няма в моята къща. Е това какво общо има? Крин съм, ама си ме бива. Аре да върнем темата вече. Да мръкаш ми писна, човече. Навън целият август се лече и само по покриви слънце ме пече. Може би баш за това в Перник самоте стоя, а всички почиват. Йоанчо си бачка и пак няма в джоба пара. Парадокс, но имам няколко прости предположения на поднос. Обичам да ми носят, щом заплата взема. Не напитки и храна, а сметки за ток и вода. Дали ще свържа двата края да изкарам месеца? Дали че може да ми гифтете малко интернет? Или ако цъкате яко да ми платите сметката за телефона? Аз си мрънкам, ама... бе!